So people of the LGBTQ community say that they're deprived of fundamental human rights in Bulgaria. At the same time, your organization says gender ideology is too powerful already. Should Bulgaria grant LGBTQ people the same human rights as other people in this country? Първо бих искал да започна с добре дошли на немската телевизия в България, на българска земя, на български терен. Ние имаме нужда от такова общуване, честно и открито общуване с партньори от Европейския съюз и сме поласкани от вниманието, което ни се оказва. Сега на вашия конкретен въпрос. ЛГБТQ хората в България имат гарантирани конституционни права. Те се ползват с еднакви права като всички други граждани и според нас нямат никакво основание да се оплакват от някаква дискриминация. Тези хора са част от българската нация, ние ги уважаваме, така както уважаваме всички останали. Аз лично се занимавам с правозащитна дейност от 42 години на различни постове в държавния апарат и след това в частния сектор. И по природа не съм нито насилник, нито хомофоб, нито човек, който ще дискриминира хората на какъвто и да било признак. Аз съм баща на 2 деца, син съм на своите родители. Никога в моето семейство и в моята битност като дипломат и като адвокат не съм допускал някаква дискриминация, някакво неравно отношение на хората на какъвто и да било признак. People from the LGBTQ communities see this differently. Let's take the right. Let's talk about gay marriage, for example. It's not possible in this country. Let's also talk about that when you're a trans person and you adjust your sex to your soul, you cannot change the sex in the passport right now after rejection of the Supreme Court. Would you see this not as the provision of the same rights? Аз мисля, че въпросът за човешките права трябва да се погледне от правилния ъгъл. И когато да речем, ако вземем примера за гей брака или за еднополовия брак, на практика ние виждаме една ситуация, в която имаме нововведение, идеологическо въведение на това какво представлява човека, какво представлява човешката сексуалност, какво представлява брака въобще. И брака, той не е нещо, което да бъде реализирано или да бъде изведено от човешките желания или развитието на някакви идеологии, които виждат брака по-различно, отколкото това, което той е бил в продължение на хилядолетия. И в тази връзка виждаме как всъщност в човешки права се превръща нещо, което няма тази категория. Например, сексуалната ориентация е човешко право, което е прокарано в българското подконституционно законодателство, включително и това, което е по-ниско от Европейската конвенция за правата на човека. Само че правото на сексуална ориентация е съвсем ново и младо, и аз бих дори го нарекал новоизобретено. То присъства в българското законодателство само от 15 години. Докато ако погледнете който да било документ за основните човешки права, от които се ръководи международната общност, включително Европейската конвенция за правата на човека, вие няма да намерите позитивно право на смяна на пола, няма да намерите позитивно право за еднополов брак. На практика ние виждаме една сексуална революция, която политизира най-интимната и една от най-съкровените части на човешкия живот и човешката личност. Това е сексуалността, това е брак. Така че в тази връзка поставям въпроса дали са отнети човешки права, не просто има нужда от ограничаване на това, което наричаме човешки права и не бива да го приравняваме с това, което всъщност са желанията на определени хора по отношение на тяхната сексуалност, които нямат подкрепа в теорията, дори ако искате, на човешките права. Let's be simple. What's the problem when two men marry? What's the problem when someone changes their sex? What's the problem with the so-called gender ideology for you? Проблемът не е само мой. Не съм аз единствения, който има проблем. Имаме цяло движение, което ние представляваме,
и което отговаря именно отговаря на тази идеология с настояването, че всъщност спазването на обективното право, на реалността в живота, на определени фундаментални, ако щете и морални норми, на традициите, традициите, историята, тази гледна точка, тази платформа, тази аксиома изключва възможността двама мъже, понеже така е решила държавата или така е решила дадена идеология, двама мъже да имат поколение. Кой е създал брака, за да може как брака да бъде дефиниран? Това е фундаментален въпрос. И ние считаме, че брака не може да бъде преформулиран срещу обективната реалност. Има факти, има реалност, която не може да бъде променена и несъобразяването с нея води на практика до едно тиранично отношение на тези, които искат да променят тази реалност. Въпросът няма само правозащитен характер. Той има много по-дълбок характер, свързан с демографското състояние на България в момента. Между другото, това критично демографско състояние на България е общо за целия Европейски съюз, тъй като от 20 години насам нормата на фертилност на европейската жена пада драстично и в момента нито една европейска държава не може да възпроизведе собственото си население по естествен начин. Родителското движение, пълно с родители, с различен стаж, знаят, че възможността за възпроизводство не само на семейството, но и на нацията е свързана с естествения начин за възпроизводство, а не чрез сурогатни майки, чрез различни научни способи за забременяване. Това не е начинът, по който се поддържа една положителна демографска ситуация в страната. За своята 1344 годишна история българската нация се е развивала успешно като брой население, само когато е имала повече от 4-5 деца. Това е историята на моя род, това е историята на неговия род, това е историята на цялата българска нация. Сега в момента ние имаме от 1 до 1,51 дете на майка. В Германия тази норма на фертилност е още по-ниска. Така че в този смисъл нашия интерес, български и немски интерес, съвпада. И на тази база българското право е стигнало до извода, че българското семейство трябва да се състои от мъж и жена и мъжа и жената трябва да носят основната грижа за отглеждането, възпитанието на децата. Това е записано като конституционна норма в българската конституция от 1991 година, член 45 и 46 или 46 и 47 на българската конституция. Това е норма, такава каквато съществува и в немската конституция. Член 79 от немската конституция казва предвижда кога на немската конституция може да измени някои основни проблеми, основни регулации, конституционни регулации в Германия. Това не се позволява при определени случаи, например при защита на основните права на човек. По същия начин българската конституция, запазвайки своята идентичност, конституционна идентичност, съхранява правата на българското семейство, на българските родители да отглеждат и възпитават своите деца. Let's talk about Bulgaria since we're here and talking about the situation here. And a young trans person telling me it makes his life unsafe when the gender in the passport is not the gender that he is. And why not is a question I would ask you, make these people's lives safer and write in the passport what's reality. Въпросът в случая би ли могъл това лице, което счита, че от другия пол на този, с който е неговия биологичен пол, би ли могло да обясни защо се чувства по-несигурно или в опасност
При положение, че никой не му пречи да изразява своя пол такъв какъвто то желае, но в същото време желае също да наложи своето възприятие за своя пол на цялата юриспруденция, на цялото общество и включително на държавата, която издава административните документи за обективна реалност. Правото се позовава на обективни факти, обективна реалност. И в един момент ние имаме биологичен пол, който е установено в традиции, в хилядолетията мъжки или женски, и това са само два пола, и в един момент имаме лице, което желае всички останали да разпознаят не фактите на обективната реалност, а фактите на неговите твърдения. Така че в тази връзка не виждам причина това лице да се чувства ограничено в изразяването на своята сексуалност, но в същото време има и общо благо, което изисква някаква сигурност в обществото, в правото и в обществените отношения. But it's when I understand right, it's not about the third gender, it's being one of the two. That's the thing, and I don't get your argument. Аргументът е същия, ако са само два. Тоест, на какво основание нечие твърдение, че е от другия пол, което и тук вече трябва да зададем въпроса, реално ли е това твърдение? Може ли да бъде обективирано? Или това е просто сексуален фетиш? Или нещо, което днес го има, утре го няма? Нещо, което ще се промени? Може би с влиянието на други идеи. Добре, ако някой се е сменил вече по честване? Тоест... по какъв начин? Легално или по какъв начин? И медицински мъж е станал жена или обратното и иска легално да го смени. Според някои медици и хора експерти в педиатрията, това е невъзможно биологически. Вие не можете да смените пола си само с химически инструментариум или с усъкътяване на човешката природа. Също базова биология е, че има мъжки и женски хромозоми. И те са непроменими, независимо от външната интервенция за смяна на пола или легална интервенция за смяна на пола. I have two more questions. One is, do you think that there should be a don't say gay law in Bulgaria? And there is one similar in questions. Нито в международен, нито в национален план ние не сме виждали до сега кодификация на правата на ЛГБТИ хората. Второ, един от сериозните рискове с опитите за кодифициране на тези права е злоупотребата с тези права по начина, по който това нещо е показано ето на тези снимки от София Прайд 2022 година. Да се лежи по улиците не са права на човека. Да се показват подобни неща не са права на човек. Да се показват голи по телевизията и да четат голи новини не са права на човек. Да се показва това нещо на деца на тази възраст е злоупотреба с правото на изразяване. И когато някой се оплаква, че не му се предоставят правата да показва мъжки полов орган в центъра на София пред очите на 4-годишни деца, той очевидно злоупотребява с правото си на свобода на израз и свобода на убеждение. Правата на децата не могат да бъдат политически. Децата нямат политически права. И има едно ограничение в Международната конвенция за правата на детето с деца да се злоупотребява за политически цели, а това е показано точно на тези снимки. Една поредица от чуждестранни посланници оглавяват ето такива демонстрации, нали, публикуват специални декларации, политически декларации, с които насърчават това нещо. Това ние не го разбираме нито като дипломати, нито като юристи, нито като български граждани. So, what is your answer to my question? Неговият въпрос беше по отношение на законодателството, което забранява говоренето за ЛГБТИ в училищата, знаете, в
Мисля, че в Унгария се върви в такава посока, Полша, ако не се лъжа. Нашия отговор е почерпен от Международната конвенция за правата на детето, където се забранява да се злоупотребява с деца за политически цели, а това нещо става непрекъснато, защото на деца на неподходяща възраст от 4 години нагоре се показват откровени сексуални сцени. Тези деца стават жертва след това на ранна сексуализация от 4 години нагоре и стават жертви на педофилия и различни форми на сексуална експлоатация. Скоро в Съединените щати беше гръмна един скандал за изнасилване и за открит секс в учебна зала на едно средно училище. Нещо, което е несъвместимо с нашите разбирания за образование и възпитание на деца в училищата. Това са причините, поради които ние сме против ранната сексуализация на децата в училище и пропагандата на гей идеологията, на джендър идеологията в българските училища. В момента в България се събират подписи за 2 референдума за забрана на джендър идеологията в образователната система. 2. 2 ли са, не ли? 2 са. Това за българското общество е червена граница, през която не може да се мине. Защото родителите естествено са загрижени за развитието на децата и за тяхното физическо и здравословно състояние. Сега ще ви процитирам доктор Моник Роблес от Университета в Колорадо, Съединените щати, специалист, магистър по биоетика и със специалност педиатрия. Изследвания на над 50 научни статии в Съединените щати показват, че хората, които се идентифицират като лесбийки, гейове, бисексуални и транссексуални, са изложени на значителен повишен риск от самоубийствени мисли, опити за самоубийство и завършени със самоубийство. При разглеждане на здравните резултати на транссексуалните лица, честотата на психическите разстройства, употребата на наркотични вещества и самоубийства при тази част от населението са по-силни, отколкото при лицата, които се идентифицират като лесбийки. Българските деца в момента страдат от много сериозни проблеми, като наркомания, алкохол, ранна сексуализация, ранно преминаване към полови връзки, несъответни на тяхната степен на развитие. Това естествено да тревожи техните родители и родителското движение. Това е моят отговор на вашия въпрос. One last question, and I'm interested to know, these are things you want, so you need political partners to get them through. You need spokespersons, you need parties or political figures to bring the message through. Who would you say in Southeastern Europe are the political allies that you have in this sense? Is Viktor Orban such a political ally? Is the American right such a political ally? Моят отговор като бивш участник в политическия живот в страната и в чужбина е следния. За съжаление, този проблем, чисто човешки и обществен, се политизира до невероятни размери. В последните 10 на 15 години нещо, което се е зародило като един икономически и търговски проект в Съединените щати, някъде около 2000-та година и малко след това, обраства с една правна идеология, която се транспонира в законодателството на отделните страни и се политизира. Сега в Германия ние знаем, че една от партиите от 2016 до 2023 година е увеличила много своята подкрепа за ЛГБТ движението. Това е само една партия. Всички останали намаляват своята подкрепа за това движение.
За съжаление, България върви също по този утъпкан път. Ние не трябва да политизираме един човешки проблем. Ние не трябва да политизираме въпроса за собствените си деца, за хората с различна сексуална ориентация и не трябва да разчитаме на политическите партии да защитават тези наши права. What is changing I'll try to understand, you said some things are changing in the US. What exactly and какъв е този проект? What's the effect on Bulgaria? What is this project that you were talking about that started as an economic project? Трансджендърския проект стартира в Съединените щати преди около 20-25 години, промотиран от двама американски учени и професори, като Уилям Симс Бейнбърг или Бейнбридж и Мартин Ротблат, които създават тази теория, която след това се възприема от големия бизнес на Съединените щати, бизнеса на на Big Pharma, на Big Financials и Big Tech и разпространява тази идеология с цел голяма печалба. Това е времето, когато затихва вълната на спин заразяването в целия свят и големите фармацевтични компании се нуждаят от нов източник за печалби. Това е един от източниците на печалби. Сега в момента картата на Съединените щати е пълна с клиники за промяна на пола. Постепенно този проект обраства с своите LGBT разклонения, като двете най-големи американски LGBT фундации, това е Jill Foundation и Arcus Foundation, които изливат милиони долари по всички канали на разпространение на тази идеология, за трансджендър идеологията говоря. И въпросното движение и въпросните бизнес интереси се обслужват от такива големи адвокатски кантори в Съединените щати, като Хоган Людлоу и Dentes и Reuters Next Law и Open Society Lawyers и много други. Между другото, те се обслужват също така от юристите на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, които в Германия съвсем скоро са произвели един доклад за състоянието на ЛГБТ и движението, а също така от юристи на ООН и на УНИЦЕФ. За намесата на УНИЦЕФ в обществените отношения в България, точно по този въпрос, ние имаме специално изследване. Съвсем наскоро, в последното заседание на Българския парламент, в Комисията по труда и социалната политика, беше цитиран един факт, че новия законопроект на България за защита от домашно насилие е консултиран от УНИЦЕФ с 90 неправителствени организации, получаващи различно финансиране от чужбина. И ние сме абсолютно против всякакво политизиране на този въпрос, особено когато той идва извън България, позовавайки се на същата клауза, entrenchment clause на немската конституция, която в българския вариант звучи член 46 и 47 на българската конституция. Thank you so much for this talk. Thank you.